Когато излезе книгата на Петър Величков и Яна Язова «Проклятието на дарбата», това беше преди 5 години, тогава беше всъщност нейната 95 годишнина от рождението й. Петър Величков е мой стар приятел и колега. С него сме работили по вестниците, във вестника за книгата, и тогава много исках да напиша нещо за тази книга, като го изненадам и да го зарадвам. Написал го, но за съжаление не успях да го публикувам никъде. И сега се радвам, че ми е предоставена тази възможност да го направя тук. Паметта за Яна Язова винаги ще се завръща. Това не е изненадващо. Дори в нашето безпаметно съвремие. Всъщност, стойностните творци обитават паметта. Това непреходно пространство, навярно най-уникалното за човешките същества, и затова ние по-точно се завръщаме при творците си, като в спасително убежище отвъд смъртта. Снимката на Яна Язова е на моята библиотека, в компанията на Бодлер, Пушкин, Радой Ралин, Шопенхауер, Александър Геров, Христов Отев, много са. Гледката е повече от приятна. Тя дава сили и утешение, че живееш. Искам специално да подчертая, че повторното възкръсване на Яна Язова, на нейната проза, поезия, а и на биографията й, дължим на Петър Величков. Един от най-задълбочените, прецизни и вдъхновенни съвременни литературни историци и библиофили, чието документални книги в последните години се превърнаха в бестселери. А нека не забравяме, че и той самият е поет. Прочетете стихосбирката му «Неразличим». Свидетел съм на изнурителните му борби, които той проведе успешно в абсурдните условия и атмосфера на нашия литературен живот, и така успя да спаси от посегателства и кражби романите й, от плагиатори и буквални злодеи, чието нещастен позор ги следва и посмъртно. Той успя да стигне и до следите към нейното брутално и примитивно убийство. Историята е описана в неговата драматична книга «Яна Язова. Проклятието на дарбата», 2007 година, издателство «Исток-Запад», която трябва да присъства постоянно не само в книжарниците, но и в учебниците, като автентичен документ от нравите и литературната ни история. Срещу грабежа и манипулациите върху Яна Язова се противопоставиха тогава и много знакови творци, като Тодор Боров, Георги Томалевски, Радой Ралин, Борис Димовски, Александър Геров, Генчо Стоев. Списъкът е много дълъг и подчертава само достоинството и нетърпимостта на честната българска интелигенция към покварата на онези мизерни грабители, решили да нахлуят през задния вход в литературата, като битови крадци, които в края на краищата се увенчаха с позора и презрението. Тези черти на нашия народен манталитет, които ни сринаха, водят все натам. Яна Язова е сама по себе си една уникална трагична личност и автентичен творец. Няма да изброявам книгите й, любознателните ще ги намерят, но искам да спомена и забележителния й роман за Александър Македонски, който няма аналог.
Превратностите на нейния житейски и творчески път са популярност, низвергвания, самота, творчески труд с египетски измерения, насилствена смърт. Ако използвам символа на кръста, който е най-популярен, тя е разпъвана тройно от традиционно непрозорливото ни общество, от бруталните й убийци и от нейния вътрешен творчески път, чието постижения са при нас, без дори тя да ни познава. Дали съдбата има пръст или щастливата случайност, остава тайна, но пътят ти след смъртта е отвежда до един такъв човек като Петър Величков, духовно предан на литературата като нея, чист и извисен в заниманията си, скрит в книгите си, ненатрапчив. Те не се срещат никога в живота, ала в непреходното остават свързани завинаги. Така че така ще пътуват и към бъдещите хора, които не можем да видим. Великият Марк Аврели, един от последните стоици след новата ера, казва: душата има един друг живот, към който тя се доближава и участва в него. При такова състояние тя знае, че този, който доставя истински живот, е на лице и че тя вече няма нужда от нищо друго. В тази връзка мисля, че Яна Язова е сред малцината стоици в нашия объркан и покварен свят. А устояването в него е уникалност. Тук искам да открия един акцент. Книгите на Яна Язова отдавна трябваше да са в учебниците на нашите деца, защото в тях те ще се срещнат с голямо просветление, смисъл, изход, стоицизъм, достоинство, както и с онези духовни пространства, които изчезнаха от съвременния живот, затова той се обезсмисли, поради което глобалното материално консуматорство ни завлича към маймуната на Дарвин. От хилядолетните си страдания древните са ни изпратили едно крилато, горчиво послание. То гласи: събирайте такива богатства, които нито вода, нито огън, нито война, нито крадци, нито ръжда, нито смърт могат да разрушат. Това е правила Яна Язова, която винаги ще се завръща в обичта и любовта на хората, докато носителите на позора ще останат в тяхната омраза и презрение.